Нямам скин. Здравейте хора, аз съм тренер с мен Виктор Кадреев. Дома. Имахме един проблем с клипа. Да, някакъв много голям проблем, някакъв вирус ни влезе в Майнкрафта и... Не, имаме вирус. Не, че имаме вирус. В Мобизен имахме много голям вирус и трябваше да го преинсталираме този Мобизен. Аз ли да правя зоната личи? Живота, да. Вече много сме свързани да играем на животи, отколкото на кречи. Да, защото на кречи ви е много по-тъпо. Трябва само да строиш някакви работи и може да ядеш. Ей, Видя ли ма? Какво? Видя ли ма? Не. Чакай, още влизам. Ето. Какво? Ето. Викторе, Да. ако сте стоите тук навън, погледни Виктор с колко дрехи. Мамо, топло ми! Хора, се пак се върнем. Яки Пръска. Майка ми едно як искам да сложа. Айде, няма ли покажа новия ми скин? Човек, няма ли да го Хората го покажеш? видяха. Видяха, че го. Добре. Хора, ако сте го видяли, напишете в YouTube канала на Виктор, не знам кой та. Чакай. На Вико 1658. Абе, така ми името е. Ага, добре. Всъщност съм Виктор Иванов. Добре. Били ми дава направо. Да, чакай, бе. Та скирка просто ние сме си я сложили малко е така за забава. Да. Малко да ни порадва. Само аз не съм я сложил, бе. Само аз съм я сложил. Да, защото аз не мога да вляза с нея. Айде, не мога да пускаш дърва. Изкопах. Колко? 24 мъстамаха. Какво? Обработени, необработени. Обработени. Виж, аз виждам през лицето. Чек с личилици. Това дразни. Дразни ма. Добре. Опа, чай се направя мутикам. Нещо? О, чакай малко. Верно, ние трябва да направим първо такова. Вики, имаш ли меч? Не. 5 дърво. Заповядай. Thank you. Заповядай лопата. Добро. Ето. Човек? Аз съм набирам дърво. Добре, ще набирам. Може ли брат да тъчи? Да забера много дърво. Един стак необработен. Бе, вземи дърво и се направи. Добре, само един стак обработен. Едното за къща, а пък другото... Хора, се водим, когато той съберем. Да, защо ще ви скучно? Да, ще ви скучно това гледане. Добре, хора, върнахме с това събиране. То пак там някъде отиди. Да, заминах. Той ми каза, Вико, събрах един стак дърво и... И по-добре да заберем Sugar King за торта. Не бе, за букове. За бук. Книга. То не за букшелфове, бе. Да бе, за букшелфове. И за Sugar King ферма. Айде. Ако не ми вярвате, хора, ще видите, Абе, човек на къде е стръгнал? Ела някъде на ни къща, не може. Чакай, тук ни е страхотно, тук е страхотно, Аз ще набера още дърво. Добре, да забирай. Аз искам малко с копам, тя са за стъкло. Да, аз ще направя хубава къща. Дай и ни трябва някаква ферма. Ама не за храна. Овца! Убия! Чека, по-мо видя, бе. Ейта! Виждам то тук. Да, бе. Не сме съседи, все едно. Не сме съседи. Да, бе, не ще живеем в една къща. Да, ние ще живеем в една къща, хора. Лопатън се? Да, лопата. Много къде събира. Да знаеш, моята почти се щупи. Моята почти. И да знаете, хора, някакъв хакер малко ми хакна това земята. Да, но ми гад. Не, сложи си текстът пак. Не съм. И хора, 18 ще не стигнете за такова. Виктор на Кадриев ще ви Аз пък Виктор Иванов ще ви разправя, докато аз трябва да направя едно нещо. Трябва да направим едно нещо. Не, на хората казват. Не ги забавлява. Знаеш? Бе, хора? Обясни нещо за тебе.
Аз съм утрелност на 11 съм. И много обичам да снимам клипове на Майнкрафт. Секшъни. На компютър ще се опитам. Надолу на коментарите напишете как мога да снимам на компютър. Май нещо ще сменя той. Опата ми ще се щупи. И моята. Не зле. Не. То няма светче. Влизам, господине, аз идвам насам, защото съм Окей, супергерой. Лапка, аз намерих такова дърво. Хубаво ли? Да, аз намерих. То аз чух и там и такова бъгнато дърво ми се бъгна и такова ми даде. О, факт. Ти пък какво правиш надолу? Ще копая, не взе. По-добре да направим подземна къща. Не. Какво правим? Копая. За камък ли? Да. Ау, как мизерно си щупи главата. Мизерно я щупи, знаеш. Имам едно сандстоун. Намерих още сандстоун. Да. Ти обикновено ще ми потря сандстоуна. Да, наистина. Да си направим по-хубава къща. Да. Ние отново даваме сме се виждали с Виктор Кадриев. Да. Поне една година. Да, една година сме се виждали. И знаете хора, утре Виктор Иванов ще ставаш на 12, а пък аз утре ще ставам на... Аз на 12. Не утре, бе. Не на утре, бе. Абе, след една седмица. О, да, верно. И аз след една седмица правя. И аз 12. Да, е точно правим 12. Да, много яко. Вау. И тук съм го оформил. И имам един стак и 2 пясъка. Вау. Стак и 2 пясъка. Да го направим на сам стоун. Не. 16 сам стоун. Да, 16 сам стоун. Ай дърво да го преобработя. Аз имам 15 сандстоун. Мале, много дърво. Аз съм един стак. Човек, много дърво ще им. Аз съм един стак. Много дърво, повярвай, много дърво. Чакай, аз ще купая, тук има дупка. 4 стака дърво. Човек, тук има дупка. Наистина ли? Да, мина. Мале, Тук има. майко, Ох, ще се прибие. не знам. Скоро се завърнем като взем тот човек. Като намерим. Там се шарено. Две хора завърнахме се. Намерих айранчум. Човек, нататъка има лава. Не сме ли? Да. Не знам, нататъка има лава. Лава с меракли. Не, наистина. Човек, наистина има лава, елана тук. Чакай, купа айран. Човек, ела след малко айрана. Оф. Ела, лава. Лава! Да я запуша ли? Окей. Кол. Да, видях го отдавна. Отивам си с купа айрана. Добре. Да купаш коля. Не. Хора... Мале, тук има много такова. Много бабки. Човек, много готино. И при мен има айрон. Може ли камъна кирка? Не. Аз имам. 2. Не прави, аз имам 2. Аз имам 2. Съжалявам, вече си направих крафтинг. Добре, крафтинг. О, пак да тлеши са. О, аз имам сандстоун. 1, 2. Пропуснал си още айрон. Не, тук при мен е айрона, бе. Тук също има. Опа! Крафтинга го взема ли с мене? Не, остави го. Човек на нещо ми трябва някое време. Аз мога само едно дърво, един камен и един дървен меч и 3 торча. Аз имам крафтинг тable, мен имам доста дърво. Мисля, че намерих спаунер. Дънжън ли намери? Фак. Много кол. Хелп.
Много кол, много кол. Много кол Е, намерих. само е страх така отгоре, докато чупя, затова така ще чупя. Човек, аз намерих много кол. Много кол. С мерак и малко спанак. Хора, аз намерих много кол. Майко! Аз Ти не там мога да ще не. щупиш грабела си. Човек, много са близо, аз ти виждам ника. Да. О, намерих кол, yes. Бързо чупи си. Аз тук имам много колчета. Аз ще стана на трети левел. Близко съм. Ти докато е там скопаш. Ей, мале. Да, съм това Мале, торче. имам 14 кола от един път. Не, 15. От един път. Аз имам 28. Точно. Не 15. Много. Много. Мале, тук долу е много богато е. Много богато. Да, не Богато знам. човек, виж. Хора, ще се върнем, когато Виктор Иванов стигне до мен, защото много яко нещо намерих. Добре, хора, намерихме сам. Добре, искам да ви покажа, докато си копах, там едно колче, много готино нещо стана. Ето го, тук. И внимай, клекни тук клекни. Виж, надолу. Тук долу има пещера. Колко яка е тая мина. Май трябва да я запомним, нали? Като кридел трябва да запомним пещерата. Ма дай се измъкваме. Що бе? Пещера е много хубава. Ами, дай се направим път нагоре. Да, ама ние ще се изгубим. Значи няма да намерим. Чакай, по-добре си изкопаме много камъче. Тук има много айрон, човек. Аз слизам. Слизай да изкопаем много айрон. Аз имам 23. Айрон? Да. Опа! Том трябва и още трябва ми 30. За какво? За броня. Да, аз за това копам тук. Тук много айронче. Ай, добре. Взех ли го? Най, той айрон взе. Не стига, че аз видях, ама... Много айрон! Много айрон! Батячка. Тук е богат на айрон. Иска ли тук да живеем? Не, бе. Тук ще живеем. Да, наистина. Спрям се. Какво? Спрям се клипам. Що? Що го спря? Не съм го спря, спрям се само.